Специализирана полицейска операция за противодействие на битовата престъпност се проведе в шуменското село Ивански. Проверени са 64 моторни превозни средства и 95 местни жители, преминаващи през населеното място. Образувани са две производства, бързо и досъдебно. В следобедните часове в дома на 31-годишен мъж от Ивански криминалистите намерили около грам бяло прахообразно вещество, по негови данни амфетамин. То е иззето и предстои да бъде подложено на лабораторен анализ. Мъжът е задържан в районното управление в Шумен по случай образувано досъдебно производство. Констатирани са 12 нарушения, установени са 75 нарушения на скоростните режими. Служителите на сектор Икономическа полиция към областната дирекция са извършили съвместни проверки с служители на областната дирекция по безопасност на храните в два търговски обекта. Иззети са 57 кг негодно месо за унищожаване, съставени са два акта за установени административни нарушения.